Той нарочно тъй пише. Да, малко по-едро. Идеално. Идей, да. Нагоре дай. Къде пак. Пише, както дойде. Да виждам пак. И малко по-едро. Аз и очилата ще сложа пак и аз виждам. И до сега, колкото по-древно е толкова. Там се скътва. Декларация. Трябва ти едно и да обхождаш низа. Трябва ти едно ента за дължината му. Сега какво още? Трябва ти низ, ама малко по-едро пише. Стринг един. Един стринг. Стринг S. Така. Два стека. Значи единия да се казва ST0, другия да се казва ST1. Имам идея за предната задача. Ще ми я кажеш, ама стега от какъв тип е? Тук се пише, значи като се сложи такава скоба, пишеш типа чарта. Не, че не знае. Не е чак толкова. Прави са. 11-та Божа заповед, знаеш ли каква е? Не са прави. Още един стек е ST1. Запетайка. Абе, да. Не е по-мащабно. Тя точно така да са мащабно, ти не се притеснявай. Сега измери колко. Първо въведи стринга. Забих. Сега излагаш се. Сега го измери, т.е. на N присвояваш S точка size. Не е стира. Начало. N е равно. По-едро. По-едро. Едно равно ти не слуша колежката, лъжета, S точка size. Две равната са когато сравняваш. Когато разсъвяваш. Леле, това е от програмиране едно. Точка и запетая. Така, айде сега един форм, който да ти обхожда стринга. От 0 до N. Тъй. И сега вече почваме. Ако е 0, го слагаш в стека с нулите. Не виждат, ама ще скобата и... Знаем за какво. Ако поредният знак е 0, как ще напишеш поредния знак? Еси. Поредният знак е Еси. Ако Еси. Как обаче ще проверите дали е 0? Еси е равно на 0. Как ще е равно на 0? Равно. Ама 0 как ще я напишеш? С апострофче. Апострофче 0, така. Тъмънто и ще ми да каже. Пуш в 100 стек. В стека с нули. Моля? Няма да въвеждам. Гоше, Микроскопи намират ли са? Гоше, аз си дадам това за много. Едно, беше това. Там нека се. Раздаем само. Да, едното очило. Ама е там стая, да? Колко по-надълго пише, толкова по-малко. Ама... Скобашките. Скоба, еси. О, да, еси. Всеки час, ако пиша да е човек на изпита, съм... Точка и запетайка. Иначе. По-точно има кое да е продиктува. Ел. Аз съм сигурен, че си малко малко ще цяла година. Поне се науча да пиша с големи. Така, някой каза, ако въведем нещо, което ли е 0 или единица, в условието на задачата пише, че само 0 и единица ще са. Тъй, че направо иначе пушва в другия стек. Да. Само, че по-едно. Есте едно. Вземи се столче. Обмислих на рядата.
Леното го писи. Ще се научиш и с тегове да работиш, ако още 2 часа. Да. Затваряш хора. Аз Така. съм подготвен за други. Напълнихме двата стека. Сега, ай седни, защото сега ще показвам един трик. Искам видеото.